Знаеш ли какво е общото между алгоритъма на социалните мрежи и парите? Общото е, че и двете работят чрез система. Има конкретен алгоритъм, по който работят, и ако ти знаеш как работят и двата алгоритъма, значи ще имаш много последователи и ще печелиш много пари. Но аз не съм тук, за да ти обяснявам как да станеш инфлуенсър и да работиш с лаптопа от някой плаш. Аз съм тук, за да ти дам точната система на алгоритъма на парите. Тоест, няма значение дали знаеш най-новите криптовалути и на базата на какво биткоина нараства или спада, както и няма значение дали имаш работещ бизнес, който ти носи прилични доходи или работиш на заплата. Това, което има значение, е нивото на твоят финансов термостат. Остани с мен до края, за да разбереш повече. Но нека се представя накратко, за да прецениш дали има смисъл да ме слушаш. Аз съм Красимир и през последните години започнах да пътувам постоянно по целия свят и имах удоволствието да обиколя 45 страни на 4 континента. Създадох компания, която нарекох Awaken Potential. Със седалище Кипър. И заедно с моя международен екип започнахме да организираме събития за личностно и бизнес развитие, които помогнаха на хиляди участници от цял свят да променят начина си на мислене и своята среда от успешни хора, за да постигнат живота, който заслужават. Моето обкръжение от успешни хора нарасна до толкова, че имах допир до световно известни личности, които станаха мои ментори и стратегически бизнес партньори. Създадох обкръжение от милионери и мултимилионери от целия свят. Хора с големи компании и имоти в различни части на света, включително Кипър, Дубай, България и Англия. Те бяха в високите сфери на финансите и личностното развитие, лидери в областите си като Асел Сидикова, Питър Сейдж, Тони Робинс, Пол Махони, Робърт Ролих и моят личен кръг от мастермайнд участници, които са само 8 на брой и се събираме на всеки 3 месеца в частен хотел в планината или в спа център до морето. Не ти казвам това за да се хваля, а защото знам точно какво направих, за да го постигна и каква е причината на теб да не ти си получава. Аз съм тук, за да ти кажа единственото нещо, което не се продава в обученията за личностно развитие. Прекарал съм стотици часове в залите за обучение и съм си блъскал главата с въпроса защо на мен не ми се получава. Какво ми липсва? Къде бъркам? Какво изпускам? Докато не разбрах, че проблемът не е в мен, а че не съм бил на единственото обучение, в което ми показват кое е това, което пропускам. След като го разбрах и приложих, всичко вече дойде на мястото си. Успях да приложа всичките си знания и умения, само защото разбрах какво пропускам по пътя. И ето ме тук пред теб, знаейки точно това. Затова те каня на този курс, в който ще ти покажа всички тайни, които знам, за това как да изкараш повече пари, как да промениш убежденията си за парите и как да промениш целия си живот, като промениш средата си.